При нас е едно от най-новите попълнения на Lenovo в серията Yoga. Става въпрос за Yoga Pro 9. Този модел се отличава с доста добри параметри, като разбира се един от най-интересните от тях е процесорът Intel Core Ultra 9 185H. Той е комбиниран с голямо количество системна памет, RAM, както и доста storage под формата на SSD, разбира се. Има 16-инчов екран с висока разделителна способност от 3,2К. Тук отдолу виждаме новият Copilot бутон, с който се стартира естествено едноименното AI приложение в Windows. Освен това, разбира се, има и доста мощна графика с GeForce RTX от серията 4070, както и клавиатура с подсветка и ход от 1,5 мм, което е отлично дори и за гейминг. Разбира се, отличителна черта е наличието на този мощен процесор от платформата Intel Evo. Ето и как изглежда в затворено положение. Доста изискано устройство с тънък корпус, метална конструкция и наоборот всички очаквани портове и опции за свързване, включително и безжични.